Марке! Добър ден. Чакам ви. От кога ви чакаме? С внуците ви чакаме. Чухме ви там около шиите, като пеете. Айде, добре сте ми дошли. Добре сме те заварили. Айде, влизайте. Кога ще пропеем? Ами имам син, имам и дъщеря. Кога ти искате ще пропеете? Айде. Кога кажеш? Че айде най-напред за сина и на песен да ми изпеете. Ям да ме научиш коя му е любовцата. Атай. Като седиш Тодорове, тука на път на дром, не видя ли Тодорове, тука куда мине, не видя ли Тодорове, тука куда мине, да го видя първо любе, върне го познава, да го видя първо любе, върне го познава, моето конче Тодорове, то се опознава, моето конче Тодорове, то се опознава, на чело мой Тодорове, де ясното слънце, на чело мой Тодорове, де ясното слънце, на гърди мой Тодорове, де ясния месец, на гърди мой Тодорове, де ясния месец, на гърба мой Тодорове, де дребните звезди, на гърба мой Тодорове, де дребните звезди, на опашка мой Тодорове, пиро паунео, на опашка мой Тодорове, пиро паунео, как трепери, пиро паунео, как трепери, пиро паунео, тъй трепери, Георги за стоянка. Добре сте ми попели. Да сте живи и здрави. Дай Боже! Айде още една песен да ми изпеете. За сната ли? За сната. Айде. Убава не да лози садила, ден гой садила и ден гой мела. Ден гой садила и ден гой тела. Ой, лозе, пусто станало. Ой, лозе, пусто станало и пометено. Пусто станало и пометено. Койчета режи всяка резидба. Койчета режи всяка резидба. Койчета купай ката година. Койчета купай ката година. Койче ти бере черното грозе. Койче ти бере черното грозе. Койче налива червено вино. Койче налива червено вино. Одея за чунедьовенарю. Одея за чунедьовенарю. Недьовенарю башка чомарю. Недьовенарю башка чомарю. Не до убава не до. Ой, не до убава не до. Казваймо цена, казваймо мена. Казваймо цена, негова цена витюра ели. Негова цена витюра ели. Негова мена ковам позвоне. Добре сте ми попели. Да сте живи и здрави. Ай, лати сега да ви дам по една пара. Ай, да тебе една пара сега. Тъй да си жива и здрава. Да сте живи и здрави. И до година пак да дойдете. Ще дойдем. А да тръгваме, че до вечера трябва да обикалим цялото село. Кога ще го обиколим? Айде, с Богом, боли велике! Айде, много ви здрави. Да сте живи и здрави и до година пак да дойдете. Кукове!